Да останеш чист в зловремие. Дейвид Уилкерсън, 1 септември 1979 година. Възможно ли е християнина да остане чист в един свят пълен с насилие, разврат и корупция? Или е неизбежно духът на времето да сломи Божиите свети и да обърка душите Това се случи на Лот и семейството му в Содом и продължава да се случва на много християни по целия свят. Непреодолимите изкушения на това зло поколение вече са накарали доста християни да направят компромиси да се отдадат на греховни практики. Не само вярвам, че е възможно да останем чисти в този морален срив, но също вярвам, че е възможно да растем в святост и чистота, въпреки че Ада поглъща това поколение. Не е невъзможно Божи хора да паднат крепътя, жертви на освободените демонични сили по тази земя. Има един чувствен дух, увличаш света и много християни живеят с растящ страх, че може би се поддават на него. Непрекъснато сме бомбардирани с разврат и аморалност. Списания, филми и телевизия се перчат през зрителите си с голи сцени, поход и насилие. Прелюбодейството е похвално и имаме чувството, че всеки се отдал на тайна връзка с нов партньор. Наркотици, алкохол, безразборен секс са възвеличени. Известни телевизионни водещи се хвалят с пианските си изцепки, многобройните си разводи, пренебрежението си към всички морални закони, а зрителите обожават това. Колкото по-срамни са делата им, толкова по-силни аплодисменти получават. Служители и евангелисти, които открито говорят срещу цялата тази безнравственост и мръсотия, обичат присмеха и подигравките. Комедиантите петнят доброто име на Нита Брайант, Били Греем, Рекс Хъмбърт и всички останали проповедници на праведността, превръщайки идеала за честота във връх на дяволските си шеги. В деня на съда, Множествата холители и пресмивачи ще гледат в тих ужас как всички светотатстващи комици и карикатуристи са привикани пред святия ни отец да дадат отчет. Нашият всемогъщ Бог ще разтърси небесата, когато им се изсмее в лицата. До един ще треперят и крещят за милост, когато се изправят лице в лице с него, когато успиваха и на когато се подиграваха. Той ще им израве в святото си негодование. Каквото сте направили на един от тези мои последни слуги, на мен сте го направили. Време е за отчет. Истинските честни християни трябва да си направят отчет и да се запитат следните важни въпроси. Променят ли се моралните ми ценности? Просмуква ли се в живота ми злото на този век? Засегнат ли съм от морето на чувственост, което виждам навсякъде около себе си? Развивам ли апетит за светски неща? променям ли се към лошо без да го осъзнавам? Истината е, че повечето от нас днес допускаме в живота си неща, които преди няколко години осъждахме. Не ни е останало свято негодование. Не само сме безучастни към разяждащите си морални ценности в страната ни, но бавно и сигурно се предаваме на нарастващият натиск и приемаме лъжите на сатана. До един ни съблазнява силните, но коварни сили на покътлъчествеността. Може да не ти харесва подобно нещо, може дори да си мислиш, че си иммунизиран, но разгледай честно живота си за момент. Гледаш ли мръсни програми като Saturday Night Live? Ами мръсни филми. Хората може да ме обвинят в буквоятство, тесен мироглед или каквото си пожелаят, но съвсем честно тези програми парадират с разводи, прелюбодейства, неверие и дори хомосексуализъм. Твърдим, че сме богобоязливи християни, а все още храним душите си и умовете си с твърде много сатанинска мръсотия. Само преди няколко години нашето поколение беше шокирано от момджоулците на Битълс и други подобни рок групи, които окупираха тази нация с музика, която възхваляваше другата, секса и насилието. Днес хората се обръщат назад към онова време и казват: Колко глупави сме били? За какво беше цялата тази суетня? Защо се впечатлявахме толкова много от тях? Те бяха само невидни деца излезли да се изперчат малко. Беше само фасада, рекламен трик. Но, приятели, Пораснахме ли наистина? Вече по-интелигентни ли сме? По-толерантни ли сме? Или вече сме толкова изплащени от силите на злото, че покорно приемаме онова, което преди смятахме за грешно или покварено? Вижте какво се случва. Рок музиката се пренесе в Божия дом подбудените от дрога звуци носят слабо християнско послание и множествата млади християни вече придобиха апетита за тази музика, която беше родена в умовете на демоничните пресмиватели на Бог. Бил съм на събрание, където млади християни се надсмиваха над някакви в кавички старовременни, пейки старият грапа в кръст. Но колко осрамно е, че младите хора днес не знаят как да се радват на старите химни, родени в съживление на праведност. Да, ние се промениме, Музиката ни се промени. Стандартите ни паднаха. Търпимостта ни към злото расте. Мълчанието ни към посегателствата на безнравствеността е все по-очевидно. Хвалим се, че сега сме по-образовани и просветени, по-способни да се справим и приемем моралните промени, без те да ни афектират. Харесва ни мисълта, че сме над тези неща. Порнография, мръсни телевизии и растящ прилив от бездравственост, който ни обкръжава днес. Непрекъснато растящата брой християни днес могат да се изперчат в магазин за порнографски филми, хвърлящи по едно око към порнографски списания, гледащи с часове мръсни телевизионни канали, събиращи се с безбожни опи на безбожни места, а след това да си легнат в леглата вечер и да си мислят «Всичко това е заедно с Исус». Не съм засегнат до най-малка степен от цялата мръсотия и кал около мен. Все още съм си същият християнин, който бях. Но възможно ли днес да сме толкова хватки, а се чувстваме толкова уютно, в кавички, с новия морал, че да сме ослепели за истинското ни духовно състояние? Аз веднъж завинаги искам святието да насочи прожектора си към душата ми и да изобличи всеки подъл и зел начин, който нахува в живота ми. Искам съживление на праведността в живота си. Искам отново да гладувам и жадувам за светостта. Виновникът не е само духът на времето. Кое всъщност покварява християнина? Кое е онова, което кара християнина да отпадне и да започне да мисли като света? Защо толкова много християни днес са духовно сухи и празни? А защо все повече се оплаква, че става все по-трудно да останеш чист в този век? Дали защото има дух в този век, който е по-нечист и по-важдлив от онзи в поколенията до сега? Дали не се борим с по-големи и по-подли демони, отколкото преците ни? Нивото на корупция днес е по-високо ли от онова преди 100 или 1000 години? Има ли Сатана някаква специална сила върху този век? Аз казвам, че не. Сатана може би е по-едосан от всякога до сега. Злите хора може би безняят повече и повече. Грехът може да се е просмукал навсякъде, но силата на Сатана, нито духа на злото са, които корумпират християните. Други поколения са преживели нашествия от насилие и корупция. Поколението на Ной беше толкова зло, че Бог трябваше да го измете от земята. Беше зло и развратно поколение, което построи вавилонската кула. Всички пророци смятат поколенията си за най-лошите и най злите в историята. Само чуйте Осия, който вика срещу своето поколение и ще си помислите, че става дума за нашето съвременно общество. Булство и прелюбодейство. Хората смятат, че Бог оправдава греховете няма никой, който да призовава Бог. Смесили са се с народите като глупави гълъби са се смесили с езичниците. Божият народ отхвърля добрите неща и си прави идоли от сребро и злато. Превърнаха алтарите ми в алтари на грех. Пророците говорят глупости, а духовните хора се луди, защото има голямо беззаконие в сърцата им. Оси е Осия Оси е каза на поколението си, вие сте забравили създателя си. Твърдите, че познавате Бог, но вече не се допитвате до Него. Заете сте да построите и преследвате нещата в този живот, но през това време сте станали празни лози без плод, полуизпечени хлябове. И сега смяташе, че неговото поколение е най-злото и подлото за всички времена. Той каза за обществото, ови грешни народе, люди натоварени с беззаконие, роди на злодейни чеда, които постъпвате растлено, Оставиха Господа, презряха Святия Израилев, отделиха се и се върнаха назад. Исая 1.4. Чада, които постъпвате растлено. зло поколение, което оставило Бог. Напомня ли ви за нещо? Исус нарече своето поколение зло, грешно, перверсно. Дълго след като Христос се възнесе при Отец, Петър викаше срещу греха на онова поколение. Очите ви са пълни с прелюбодейство, не можете да се откажете от греха. Обичате беззаконие, сърцата ви се са пълни салчност, дори кълнете деца. 2 Петрово 2.14.15 Във всяко едно от тези предишни поколения имаше дух, който караше хората да оставят Бог и да се разбунтуват. Имало е младежка престъпност във всяко едно поколение. Пияници, проститутки, убийци са се перчили с греховете си от самото начало. Прелюбодействата, разводи, изневери и всички останали грехове на нашето поколение са били точно толкова популярни и в миналото. Злото винаги е съществува. Съзна е бил заед с всяко от предишните поколения. Дяволът се опитва да изкуши измами Давид, Исае, Павел и Божите хора, всяко поколение, точно толкова насилствено, колкото се опитва да погълне Божите хора днес. Но въпреки всичко това, Бог винаги е имал остатък. Без значение колко зло и корумпирано е било положението, Бог винаги имаше народ, който оставаше верен до край. Духът на тяхното време не успя да ги се круши. Те ставаха по-святи и по-силни сред преследванията и злото. Във всяко поколение има такива, които не са прекланяли крак пред идолите на дявола. Те продължаваха в Божието присъствие с чисти ръце и сърца. Те отхвърлиха света и всичките му удоволствие и погледнаха на Христос като на наградата на живота им. Посъчете ме от минало поколение, което не е трябвало да се справя с порнографията мръсните филми, показния хомосексуализъм, сексуални преверзии и безобразие. Тези зли съблазнители на нашето време по-силни ли са и имат ли по-особени оръжия за да съблазняват? В отговор на това бих казал, че грешната човешка природа е една съща във всяко едно поколение. Скитащите опи от хомосексуалисти превърнаха Содом в един от най-злите и несигурни градове на света, тези тълпи убийци, сред които и много млади мъже се опитаха да изнасилят посетителите ги ангели. Археолози са откривали порнографски рисунки върху стените на античните разкопки. Древната китайска литература е пълна с сексуални отклонения и сводострастия. През 14 век авторите пишели с притеснения за млади хора извън контрол, непокорни на родителите си, пълни с гняв и готови да убият онези, които им противостоят. Не, не е заради мръсните списания, мръсните филми и корумпираната телевизия. Нещо повече от зъл дух кара хората да изпълнят погледа си с прелюбодейство. Хората не се предават на грех и не отпадат просто защото са станали жертва на непреодолима зла сила. Отчуждаваме се от Бог. Това поколение става зло и подло, защото губи вярата си в Бог. И вярата се разсейва, защото Библията вече не се възприема като сила, даваща живот. Щом вярата идва от слушане на Божието Слово, а Божието Слово е пренебрегнато и свагато на страна, нищо чудно, че вярата на мнозина се е разсеяла. Не обвинявайте дявола за духовния си опадък, не обвинявайте разпространителите на порнография, филмовите продуценти, медените магнати, дилърите на наркотици или производителите на алкохолни напитки. Нашите отстъпления са резултат от едно нещо липса на молитва и не четене на Библията. Не мога да се сетя дори за шепа християни днес, които отделят време за молитва. Знаем, че трябва да се молим. Знаем какво се излучва с духовния ни живот, когато пренебрегваме Господ. Знаем, че Христос ни очаква в тайната молитва на стаечка, за да ни обнови и напълни всеки ден със силата и светостта си. Знаем как работи Бог. Напълно разбираме, че Неговият подход към чистота и святост са прости и лесни за следване. И въпреки това ни е почти невъзможно да забравим за един час собствения си живот и да го прекараме в святото Божие присъствие. Имаме време да гледаме телевизия с часове и часове. Имаме достатъчно време да общуваме с хора, да излизаме на вечеря, да посещаваме спортни събития и така нататък, но в края на деня сме толкова уморени, толкова изтощени умствено, че не можем да се молим или да четем Божието Слово. Сега съвсем честно. Каква част от Божието Слово четеш всеки ден? Всяка седмица? Колко време прекарваш затворен с Бог, съвсем сам, за да излееш пред Него сърцето си? Истината е, че цяло поколение има много малко време, или пък въобще няма такова нито за молитва, нито за четене на Библията. Можем да се променим, можем да бъдем очистени. Бог ме предизвиква да се върна в тайната молитва на стаечка с обновена решеност да отърся светското влияние от това поколение. Светът може да ме промени само тогава, когато вътрешният ми човек е студен и хладък. Грехът и мръсотията около мен могат да ме засегнат само когато душата ми е суха и празна. Когато душата ми гори с любов към Исус, когато ума е издигнат в молитва и хваление, когато Божието Слово е свежо и живо в сърцето ми, никакъв демон, никакъв дявол от да не може да ме докосне или да ми повлияе. Нищо от това, което Сатана развява пред погледа ми, не може да ме съблазни, защото аз съм жив с силата на Божието свято присъствие. Християни, трябва да се засрамим. Да се засрамим, че даваме на скъпоценния си Господ толкова малко от времето си. Срамота е, че седим на масата на дявола, пируващи се земни неща. Срам, че правим компромиси и ги наричаме зрялост. Срамота е, че оставаме Библията си да стои върху масата неотворена, неизползвана. Пренебрегната. Разбира се, молитвата понякога е трудна. Бог напълно разбира натиска, който чувстваме. Той не е някакъв строг учител, игото му е лесно, а бремето му леко, но Бог няма повече да позволи до това поколение християни да бъдат мързеливи в молитва и вяра. Сатана умно ни държи твърде заети, за да не прекарваме време с Бог. И колко лесно е в наши дни просто да, в кавички, вземеш тези неща чрез вяра без молитва, без търсене на помощ и напъстви от Божието Слово. Имаме усещането, че Бог ни дължи всяко обещание, така че вече не е важно да зачекне в календара си време и място за молитва. Крещим на Бог с онова, което наричаме в кавички мисловни молитви. Отешаваме себе си, мислики, че Бог трябва да е доволен, че понякога се мислим за Него в натовареното ни ежедневие. Така няма да стане християни. Не и при задаващия се потоп от демонична корупция, освен ако отново не се върнем към гореща, усърдна молитва и изучаване на Библията. Бог копнея да намери мъже и жени, които ще се оттеглят от чувствения апарат и ще багнат на колене в покаяние и които ще плачат за сила, с която да победят света. Трябва да се молим. О Боже, накарай ме да видя колко много съм охладнял. Погони ми да видя колко съм слаб сега. Дай ми нов глад за духовните неща ме да купне я за святост и праведност. Бог е готов да се срещне с това поколение в тайната стечка. Той е готов да даде повече благодат, отколкото човечеството някога е виждало. Той чака да набере армия от мъже и жени, млади и стари, които ще се върнат към старите пътища на чистота и святост. Вярвам, че е възможно да останем чисти, без значение колко зъл и безчестен става този свят. Вярвам, че е възможно това зло и порочно поколение да види растежа на някои от най-великите християни, които света някога е познавал. Безкомпромисни, безстрашни, нежелаящи да се наведат или да се пречупят. Искам да бъда един от тези Божии хора. Искам извън това зло и развратно поколение да изживее неговата святост. Ето го Божието желание за всички, които живеят в поквара за да бъдете безукорни и незлобливи, непорочни Божи чада, сред опако и извратно поколение, между които блестите като светила на света. Филипяни 2.15